Дами и господа, казвам се Марчин Фигел и съм изпълнителен директор за бизнес развитие в полската компания HiGoSense, водещ производител на медицинско оборудване, което поддържа телемедицината. Днес бих искал да посветя презентацията си на развитието на телемедицинските услуги в Европейския съюз по време и след пандемията COVID-19, използвайки примера на една отлично функционираща система в Полша. С оглед на дългоочакваните законови промени в България в областта на здравеопазването, темата за телемедицинските услуги става все по-актуална. Телемедицината присъства в почти всяка страна от Европейския съюз. В по-голямата част от случаите ние работим с водещи телемедицински платформи, които успешно функционират в различни страни от Европейския съюз. Най-важното е оперативната съвместимост, интеграцията с местните регистри и пълната стандартизация на използваните технологии и обмена на данни. Както показват сравненията, няколко платформи се използват на различни места, но оперативната съвместимост се доказва, защото почти всяка страна в Европейския съюз използва устройствата HiGo на HiGoSense, които изпълняват тези задачи перфектно. Пандемията COVID-19 избухна внезапно и обхвана целия свят, нито една държава или правителство не бе подготвено за това, поради което броят на жертвите на този смъртоносен вирус нарастваше ежедневно. Независимо от това коя страна е засегната, достъпът до здравеопазване бе най-голямото предизвикателство навсякъде. За разлика от други места по света, HHSE започна да въвежда универсални телемедицински услуги в системата на общественото здравеопазване още през 2015 година, но преди пандемията телемедицината се приемаше като допълнителен, а не приоритетен модел на грижа за пациентите. Драматичното увеличение на случаите ни принуди да се справяме с нова реалност, където търсенето на дистанционни здравни услуги достигна връхната си точка. Когато локдаунът ни затвори по домовете ни, телемедицината стана единственият начин за комуникация между пациентите и техните лекари. В Полша, по време на 2 години на пандемията, почти всички жители бяха обхванати от телемедицински услуги, а дистанционните медицински консултации съставляваха 20% от всички медицински консултации. След края на пандемията се върнахме към старите навици, но удобството и ефективността на телемедицинските услуги позволиха тяхното по-нататъшно развитие чрез използването на съвременни стандарти и интеграция с централни системи и медицински регистри. Интеграцията на националните централни регистри е от съществено значение за развитието на медицинските услуги. За успешен достъп на пациентите до дистанционни медицински грижи, както пациентите, така и лекарите, трябва да бъдат част от националната здравна система. Само когато всички медицински данни са в цифров формат, ще може да се прилага съвременна телемедицина. В Полша, основополагаща за всички пациенти, лекари и аптеки е системата за електронни рецепти, която към момента е обработила над 2,2 милиарда рецепти за последните 2,5 години. Полската система е послужила като референтна и за други държави от Европейския съюз, а също така е създадена и трансгранична система за електронни рецепти, обработила над 20 милиона международни рецепти. Друго важно приложение е М-обивател, което предлага възможности за потвърждаване на самоличност и замества разнообразни документи, като лични карти и шофьорски книжки в Полша. Близо 20 милиона поляци го използват и това приложение е образец за бъдеща SCHS мобилна лична карта. Приложението Мое ИКП, което се използва от над 7 милиона потребители, е част от системата ИКП, индивидуален пациентски акаунт, с почти 20 милиона регистрирани потребители. Тази система е свързана с Централния регистър за електронни направления, който обработва всички медицински направления, включително за COVID-19 тестове и вакцинации.
След пандемията, системата е обработила над 224 милиона електронни направления. Допълнително, издаването на електронни рецепти от лекарите се управлява чрез системата bureau.gov.pl, до която всеки оторизиран лекар в Полша има достъп. Заради начина на възстановяване на разходите за медицински услуги и лекарства, всички тези системи са свързани чрез системата на Националния здравен фонд, НЗИЕФ. Най-важният регистър за идентификация на лицата е ПЕСЕЛ. Полската здравна система е напълно цифрова, като всички хартиени документи са заменени с цифрови. Благодарение на пълната интеграция на системите, Полша е сред водещите в Европа и света по степен на цифровизация на здравеопазването. Въвеждането на електронни рецепти значително намалява измамите на фармацевтичния пазар чрез осигуряване на пълна прозрачност в сделките и търговията с лекарства. Телемедицинските услуги не могат да се използват пълноценно без електронна система за рецепти. Какъв формат използва системата за електронни рецепти в Полша? Електронната рецепта е електронен документ, заменил традиционната хартиена рецепта. Тя може да бъде получена с 4-цифрен код, който пациента получава чрез имейл или СМС, в зависимост от избора в онлайн пациентския акаунт. Може да я изтеглите чрез приложението MyIKP на телефона си. За да получи електронна рецепта, пациента първо трябва да премине дистанционна телемедицинска консултация. Хайго е идеално решение за това, тъй като позволява медицински преглед у дома, след което лекарят получава данните чрез специална интернет платформа или приложение. В случай на стандартна телемедицинска услуга, Хайго Доктор Портал ви позволява да въведете данните на пациента и да опишете здравословното му състояние. Лекарят може да зададе допълнителни въпроси и да назначи изследвания. Освен това, може да издаде електронен болничен лист. След приключване на консултацията, ако няма съмнение относно рецептата, лекарят издава електронна рецепта, която пациентът може да изтегли. Благодарение на системата ИКП, пациентът веднага получава информация за издадената рецепта на телефона си. Рецептата може да се изпълни във всяка аптека, а лекарствата могат да бъдат поръчани онлайн с доставка до дома чрез куриер. Така целият процес от медицинския преглед и диагностика до лечението се осъществява дистанционно благодарение на пълната дигитализация на медицинските процеси. Хайго е медицинско изделие, създадено от Хайгосенс, което е проектирано и произведено в Полша. Като медицинско изделие от клас 2A, Хайго е регистрирано в Полша, в Европейския съюз и в няколко други страни по света. Наскоро беше успешно завършен процесът на регистрация в Обединените арабски емирства и Саудитска Арабия. В момента тече процесът на регистрация в Казахстан и Тайланд, който се очаква да приключи успешно следващия месец. Хайго е създадено с цел оптимизиране на работата на лекаря, като предоставя възможност за поставяне на медицинска диагноза от разстояние въз основа на действителни медицински данни, получени по време на дистанционен преглед на пациента. Като интегрирано медицинско устройство, Хайго разполага с взаимозаменяеми интерфейси. Отоскоп, термометър, модул за проверка на гърлото, дерматоскоп, стетоскоп. Това, което отличава Хайго, е използването на алгоритми за изкуствен интелект. Благодарение на изкуствения интелект, устройството позволява на хора без медицинско образование да провеждат медицински прегледи, като същевременно гарантира най-високо ниво на точност и надеждност на получените медицински данни, често с по-добро качество от типичния медицински преглед. Медицинското изделие Хайго позволява извършването на различни прегледи, които обикновено се правят по време на посещение при лекар. Освен това, предоставя на клиницистите аудио и видеозаписи от изследването, които могат да бъдат прехвърляни и съхранявани в цифрови файлове на пациентите за бъдеща употреба. Медицински изследвания. Измерване на температурата. Оценка на сърдечната честота. Аускултация на белите дробове.
сърце и коремна кухина, визуален преглед на ухото, гърлото и кожата, аудиозапис на кашлица. Про за лесна употреба и висококачествена диагностика, Хайго представлява цялостна система за доставчици, която предоставя на пациентите и лекарите необходимите инструменти за възпроизвеждане на задълбочеността на лицето в лице при посещение на лекар в отдалечена среда. Чрез интегриране на авангардни технологии с удобни за потребителя функции, Хайго гарантира, че дистанционните грижи отговарят на високите стандарти на традиционните медицински прегледи, ефективно преодолявайки пропаста и доближавайки дистанционната медицина до нуждите на пациентите и доставчиците на здравни услуги. И на най-високите стандарти при проектирането и създаването на телемедицински системи, регистри и медицински системи на държавата, позволява в същото време и за сходни средства да се изградят системи, които са сред най-модерните в света и са способни да обслужат десетки милиони пациенти и милиарди медицински събития, вместо само няколко хиляди подобни събития в други държави. Като HygoSense, ние използваме най-високите технологични стандарти и нашите собствени алгоритми за изкуствен интелект. Хайго също така е наградено с най-високи отличия и признания, както в областта на дизайна, така и в медицинските технологии. Благодаря ви много за вниманието и не се колебайте да се свържете с мен,